Големи новини за финансовото бъдеще на България от Fitch се изказаха и всичко е свързано с еврото. И така, Fitch повиши рейтинга на България до BBB+. Звучи доста добре, но ето какво е важното. Това показва на света, че България си е подредила финансовите дела. Дългът е нисък, икономиката расте и еврото най-накрая се вижда за 2026 гего. За банките и бизнеса, това отваря врати към по-евтини заеми и по-лесен достъп до европейско финансиране. Инвеститорите го харесват много. Но има и друга страна. По-високите рейтинги и еврото могат да означават, че цените започват да догонват останалата част от Европа. Здравейте, притеснения относно инфлацията. Някои се притесняват да не загубим контрол над собствената си валута. И така, какво следва? Сценарий А. Бързо приемане на еврото, повече инвестиции, по-гладко пътуване. Сценарий Б. Страховете от инфлация предизвикват отпор, забавяйки нещата. Сценарий Б. Бавно и стабилно, ползите идват, но рисковете остават управляеми. BBB+ е голяма стъпка напред, но е само началото. Бъдем меси. Ще яхне ли България вълната или еврото ще донесе нови предизвикателства? Какво мислите? Време ли е да заложим всичко на еврото?